Добър ден от мен, уважаеми Манфред, скъпа Урсула, госпожа Мацола, любезни домакини, които сте се справили отлично с днешния конгрес. Ще бъда кратък, за да влеза в 3 минути. Първо, какво се случва в България? Мисля, че през последните месеци, след агресията на Путин в Украйна, макар и колебливо правителство, но много силен парламент, България, която разполагаше с остарял тип съветско въоръжение, тъй като виждам и Порошенко, и Юлия, и с президента Зеленски, и с външния министър Кулеба работихме много, България може да каже, че е дала и помогнала на Украйна много повече от големите и богати държави в Европа. С боеприпаси, точно такива, каквито им трябват, с бронетранспортьори, с танкове, с артилерия, с всичко, което българският парламент реши и изпрати за Украйна. И плюса на това въоръжение е, че то директно отива, тъй като на фронта, тъй като украинските войници и офицери точно с такова оръжие боравят. Така че мога от името на България да кажа, че при тази кръвопролитна, абсолютно гадна война България направи повече от много, много държави с по-големи възможности. Не мога, видях и колегата Мицотакис, през този период диверсифицирахме България от руската газ, от руския петрол, от руското ядрено гориво и започнахме строителство в следващите няколко месеца на 2 ядрени мощности на новите реактори IP1000 Уестингхаус. Мога да изброявам още много, но днес със самочувствие мога да кажа, че се справяме добре. Уважаеми колеги, искам да се обърна, защото сме винаги били едно семейство, заедно с нашите домакини от Румъния. Само на 60 км от тази зала е Дунав мост 2, където с километри опашка от тирове стои. И аз мисля, че колегите от Австрия за 30-40 минути могат да отидат и да видят каква екологична, антизелена среда съществува там. Защото стотици хора, шофьорите на тирове, прекарват с денонощия около тях. Вижте, това не е 21 век. Това не е начина, по който трябва да работи Европа. И аз мисля, че каквито и избори, каквито и вътрешно политически проблеми да има една държава, тя не трябва да ги решава чрез другите. Аз канцлера на Австрия го уважавам много. Днес ще се видя с него и мога да му обещая, защото и вие сте прави. Няколко години българската граница не беше надежна граница на Европейския съюз. Преди 3 години ние имахме нулева миграция. Аз обещавам, че ние ще направиме и правиме в момента така, че австрийците, европейците да бъдат сигурни в нашата шенгенска граница. Обещавам го това. И моля, защото нито България, нито Румъния заслужава на мостовете с денонощия да стоят живи хора. Оставете стоките, товарите, загубите. Нали всички сме зелени вече? Екологичната катастрофа, това са работещи двигатели с денонощия. Без санитарни възели, ако щете. Така, уважаеми колеги, днес имаме важно решение. Тъй като аз самия съм участвал в много процеси. Това беше Брекзит, това беше COVID кризата, това беше
възстановяването на икономиката на Европа. Това бяха санкциите срещу Русия. Това беше сега помощта, която ние истински трябва да пратиме на нашите украински приятели, не само на думи. Човека, който направи изключително много, аскетски живееше, но много работеше, беше нашия председател на комисията Урсула фон дер Лайен. И аз искам да ви призова, сега е момента, особено в това геостратегическо положение на света, войни до нас, е тук наблизо, в Украйна, Израел-Палестина, в арабския свят. Сега ни трябва силен председател на Европейската комисия, силен председател на Европейския парламент и тези две железни дами мисля, че могат да се справят. Днес трябва да гласуваме за едната от тях и ако се справиме добре по време на евроизборите, ще имаме пак и двете места. Урсула, нашата делегация на ГЕРБ и СДС ще даде всичките си гласове за тебе и ти обещавам да проведеме такава кампания, че и с максимум евродепутати след това да можем в Европейския парламент да го защитиме. Така че желая успех и нека да ни е на късмет. Благодаря.